La Shekinah, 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 Shekinah. Je la vois en ce lieu, je la vois. La Shekinah, elle entre en ce lieu, comme la nuée en ce lieu. Elle te touche, elle te change, elle te transforme. Хей, здравейте хора! Ако сте кликнали на това послание, това не е случайно. Просто ще ви помоля да се абонирате за нашия YouTube канал на Църква Дом на хляба. Ще ви помоля за няколко неща да спомогнете на служението на Църква Дом на хляба. Първо, да се абонирате за нашия YouTube канал. Второ, да ни пишете откъде ни гледате. Трето, да споделяте, да пишете за нужди и ние после от Църква Дом на хляба ще се молим за вас и за вашите нужди. Абонирайте се, за да получите свежо и помазано слово, което слиза от небето с пастор Ганчо Сашов. И ще покажа как един човек е успешен в нещата, които прави и как един човек остави толкова дълга следа след себе си вече хилядолетия, в които се говори за него, но се изпуска факта защо се говори за него. Готови ли сте? C'est là que je sens le gros soupir arriver, qui vide le mal en moi, je sens mon cœur tout de suite soulagé. Je crie Esprit parle, Esprit de Dieu prie pour moi. Et ça fait rababa, ite remando libreras, supria mandele praya ba, ça fait rababa, ite remando le praya, sukate ya mandele brosata. Посланието, което ще ви споделя тази вечер, е послание, което съм го заглавил Благодата в поколенията. Или с други думи, благодат, в която поколенията ходят, но стартирайки от един много важен човек, може би основополагащ човек в Библията. Човек, който по-късно ние всички ще наричаме отец на вяра. Човек, който толкова хилядолетия след неговото пребиваване на тази земя и след като той напусна тази земя, продължават поколенията да се благославят в него. Поколенията и християни и дори други религии продължават да бъдат благословени само и заради него. Защото хилядолетия подред Бог се отъждествява, Бог се сравнява, Бог сравнява себе си и дава определение за себе си, като постоянно казва за героите от Библията: аз съм Бог на Авраам. Представете ли си до толкова емблематична фигура, в която нашият Бог постоянно да се отъждествява с него? По-късно той нарече в посланията, че той е баща на вяра, че той е праотец на вяра, че в него ще се благословят всички земни племена, че по-късно дори книгата Евреи казва, че Авраам, който е родоначалника на еврейският народ, който от него произлиза, от неговите чресла произлизат еврейската нация и еврейският народ, който по-късно Бог казва: това е мой народ, е човек, който ние много обичаме, много се проповядва за него, много проповеди в онлайн пространството, изключително много. Много пастири и църкви споменават името му. Но нека да ви кажа, те бъркат само едно, което изпускат да говорят за него. Какво беше неговото служение? Ако минеш от църква на църква и ако хванеш християнин от християнин, ако почнеш да обикаляш и питаш въпроса: какво беше служението на Авраам? Авраам намери един принцип, който работи в живота му. Принцип, в който той не е излезнал. През всичките дни, в които той е живеел, той е ходил в този принцип. Затова продължавам да говоря за това, че Авраам има принцип и който дава началото на тая благодат, в която Бог излива върху народа си.
служението на Авраам ще го разберем малко по-късно. Затова нека да отгърнем в едно от посланията, в които се говори за Авраам. Това е в Битие 18 глава. Това е много емблематичен текст. Жалко, че си нямате книжни библии, за да може да си ги записвате, си ги подчертавате, но можете да си ги записвате в вашия телефон, запишете си ги, проверете си ги вкъщи. Битие 18 глава е един много важен момент от живота на Авраам, който обяснява принципа на Авраам, как Авраам спечели доверието на Бога и как Авраам се показа верен. 18 глава от първи стих на Битие се казва следното. След това Господ се яви на Авраам при мемривите дъбове. Колко от вас знаят за мемривите дъбове? Мемривите дъбове са едни дъбове в местността се казва Махпелах. По-късно в тия мемриви дъбове около местността Авраам си купува една нива, в която нива построява гробница за себе си, за жена си, за Яков, за Исаак. И това беше обещана земя на Авраам. Представете ли си, Бог му обещава в 12 глава: излез и ще ти дам земя, в която тече мляко и мед. Авраам излиза, за да намери тая земя, където тече мляко и мед, а в същото време Авраам, книгата Евреи казва, той беше скитник и пришелец в тая обещана земя. Той не е намерил тая обещана земя, която да му беше дадена като подарък. Оказа се, че това обещание, което Бог прави към Авраам, по-късно се наследява по времето на Моисей и Исус Навиев. Се наследява тая еврейска земя, която тече мляко и мед. Но когато Авраам обикаляше тая земя, в която беше ханаанска, която му беше обещала Бог, той от нея наследява само едно парче нива, местността Махпелах в Сихем, при мемривите дъбове, в които в тая нива построява гробница за себе си. Понякога обещанията на Бога в живота ни ще ни заведат до гробници. Защо? За да може да умрем. Понякога обещанията на Бог ще преминат през местности, където трябва да умрем самите ние за себе си. Но по-късно книгата Евреи, слава на Божието премъдрост, която не ни остава в невидение, и книгата Евреи казва, че Авраам излезна от земята на Ур-Халдейски и не е отишъл да намери земя, в която да живее тук, а се казва в Евреи, търсил град, който архитект и строител е Бог. Сиреч, той търсил небесния град. И оказа се, че Авраам получи своята награда, влезна в този град, който човешка ръка не го е построил. Архитект и строител е сам Бог. Но в тая земя, в която той живееше, той получи само парче нива, в която построява гроб за Сара и за себе си. Вижте, забележете какво се случва. Казва се, че преди това Авраам опъна шатрите си в мемривите дъбове. Това е една много така зелениста местност, в която има много големи кавъци и дъбове, в които в горещината на деня Авраам стои под сянка и седи край тези дъбове на мемврии. И забележете, горещина, той е под сянка. Горещина, но той е под сянка. И не под сянка, каза се, след това Господ се яви при мемвривите дъбове, когато той седеше при входа на шатъра си в горещината на деня, казва първи стих. И забележете, в входа на шатъра си. Знаете ли кой седи на входовете? Край градските порти? Кой стои край тези порти, в които стоят отпред пред шатрите? Господарите.
Той седи на престола си като господар на своя дом. Той седи в престола си, той седи в трона си, в мемривите дъбове под сянка в горещината на деня, обаче отсреща, казва 2 стих, като надигна очите си, погледна и ето 3 мъже стояха срещу него. Те идваха. И като ги видя, затече се от входа на шатъра да ги посрещне, поклони се до земята и каза, забележете, Бог му идва на гости. Ако Бог дойде на нас на гости, ние ще го дадем тежко. Ще продължаваме да седим на трона на нашия живот. Ще продължаваме сами да управляваме дома си. Но Авраам излезна от комфорта си. Стана от трона. Той беше под сянка. Завтече се към слънцето, към жегата. Отиде при тях. Всичките домашни около него го виждат. Господаря отива и се поклонява на 3. Смирение. Ние го раздаваме като шефове. Ние искаме Бог да дойде вкъщи, ама ние да сме си шефовете. Искаме Бог да ни дойде на крака. Ако може Бог да дойде вкъщи, ако може изцелението да дойде докато съм си на канапето, ако може Словото да ми говори пастора докато съм си вкъщи си пия чайчето или кафенцето, и ако може това да се случва. Но вижте, Авраам става. И вижте какво прави Авраам. 3 стих казва, отива и му казва, Господарю. Авраам казва на Бог, Господарю. И когато казва, Господарю мой, ако съм придобил Твоето благоволение, моля Ти се, не отминавай слугата си. Нека донеса малко вода. От господар в дома си става слуга. Това може да го прави само един развит в духа и смирен, който знае къде му е мястото при Бога. Днеска ние не си знаем мястото. Днеска в това общество, което погледнеш, че ако ти си шеф на фирма, ти си шеф и при Бога. Ако ти си шеф в бизнеса, ти си шеф и в църквата. Ако ти си шеф някъде другаде, ти си шеф навсякъде в йерархията. А в други думи, Бог казва, не. Ти трябва да си слуга при мене. Слуга. Авраам казва, ако малко съм придобил, казва, нека донеса малко вода, да си умиете нозете и си почините под дървото. Къде да си починат? Под дървото. Къде седеше Авраам на трона си? Под дървото. С други думи, Авраам казва на Бог следното. Сега аз ще стана от моя трон и ако искаш ти седи на моето място, вземи господарския трон в домът ми. А аз ще ти докарам вода. Ще ти умия нозете. И казва в 5 стих, и аз ще донеса малко хляб да подкрепите сърцата си. После ще си заминете, понеже за това дойдохте при слугата си. А те казаха, стори както си казал. Тогава Авраам влезе бързо в шатъра при Сара и рече, приготви по-скоро 3 мери чисто брашно, замеси, направи пити. И Авраам се затече при чедата, взе едно младо добро теле и го даде на слугата, който побърз да го сготви. После взе масло, мляко, изготвеното теле, да сложи пред тях. И той стоеше при тях под дървото, докато те ядоха. Авраам знае как да слугува на Бог. Авраам знае как да слугува при Бог. Авраам знае, че освобождавайки моето място, като управител на дома си, като господар на живота си, слагам ли Бог на моето място? Той да управлява, той да господарува. Аз няма да имам загуба. Аз ще бъда успешен. Проблемите на християните днес е, че те не предоставят управлението на живота си в ръцете на Бога.
Те казват, да, обичаме Бога, да, Бог ще направи това за мен и това за мен, но нека аз да си вържа кончето, както си знам аз. Ние нямаме пълното доверие към Бога. Ние нямаме онова нещо, което е пълно доверие и пълна зависимост. И забележете, докато това става, в 11 стих казва, а Авраам и Сара бяха стари в напреднала възраст. На Сара беше престанало обикновеното на жените. И тъй, като чу Сара, когато чу Сара, че Авраам и каза, и Бог обещава на Авраам, че обещава и да й дава син, Авраама се засмя. Сара се засмя. Когато Сара се засмя, Авраам получава обещание, когато беше в мемвривите дъбове, че до година по същото време Сара ще има син. Но това е следствие. Това е следствие от нещата, които Авраам прави. Това е следствие от слугуването на Авраам към Бога. Това е следствие, в което Авраам слугува на Бог. Сега, нека да ви кажа следното. Знаете ли какъв беше основният принцип, който движеше Авраам? И какво е неговото служение? Сега ще ви го кажа. Авраам имаше едно служение. Да гради, да издига олтари. Човек, който издига олтари, много лесно е да жертва и да слугува. Човек, който не може да издига олтари, не може да слугува и не може да се покланя на Бога, не може да се смирява. Авраамовото служение, още откакто Авраам излиза от Ур Халдейски, е където отиде Авраам да прави олтари. Нека да ви запознаем следващия текст, който се намира в Битие, 12 глава, от 5 стих. Още когато Бог го извежда от Ур Халдейски, той излиза оттам с жена си и в 5 стих на 12 глава на Битие каза така: Авраам взе жена си Сара, братовия си син Лот, всичкия имот. Нека само да си видя хубаво Библията. Всичкия имот, който бяха спечелили и хората, които бяха придобили в Харан, те излязоха от Ур Халдейски, за да отидат в хананската земя. 6 стих. И Авраам пътува земята до местността Сихем, до дъба море. Къде? До същите дъбове. За първи път Авраам отива в същите дъбове, където в 18 глава той получава обещание, че до година, като дойде Бог от тука, Авраам вече ще има син. Сиреч Авраам в 18 глава, седейки в мемвривите дъбове, той е бил там преди. Първата спирка, която прави Авраам, е в тия мемвриви дъбове, още в началото, като излиза. Това е първата дестинация, която Авраам среща в хананската земя. Това е в Сихем, в дъбовете на море. И казва, в това време хананците живееха в земята. 7 стих. И Господ се яви на Авраам и каза, на твоето потомство ще дам тая земя. И сега внимавайте. И там издигна какво? Какво? Какво издигна? Олтар. Там издигна олтар на Господа, който му се яви. Вижте ли, първата спирка, в която Авраам спира, издига олтар. Издига олтар. Веднага издига олтар. В следващата спирка, която той отива, издига олтар. И знаете ли кое правише успешен Авраам? Всички олтари, в които той издигал,
Знаете ли, той пътува, стига до едно място, издига олтар. Той пътува в друго място. Още докато краката му стрипнат там, той издига олтар. И сега внимавайте. След време той минава по същите места, в които е бил. Но там той вече изградил. Какво? Той вече има олтари. Знаете какво са олтарите? Олтарите са жертвеници, в които Авраам принася жертва на Бога. Моят въпрос е днеска. Църквата спря да издига олтари. Църквата не знае да ходи в олтари. Църквата не може да издига жертвеници, защото не обича да дава жертви. Християните днес не обичат, ходейки по тая земя, където и да отидат, да издигат олтари. Не могат, като че ли служението на олтара изчезна. И обикаляйки Авраам, после връщайки се пак в същите мембриви дъбове, той има там олтар. Той ще отиде да се поклони на Бога. Олтара превзема територии. Вие представяте ли си, ставаш сутринта, отиваш до мивката да си измиеш ръцете, имаш олтар, имаш молитвен живот там. Отиваш до гардеробната да се преоблечеш, имаш олтар, имаш молитвен дом. Отиваш до спирката да чакаш автобуса, имаш олтар на спирката, там си издигнал глас към Бога. Отиваш до автобуса, където сядаш, имаш олтар. Отиваш на работното място, имаш олтар. Отиваш някъде да искаш работа, имаш олтар. Отиваш до комуната да поискаш документи, имаш олтар. Отиваш до банката, имаш олтар. И ние ходим от олтари в олтари. Ние превземаме територия с олтарите. Днеска няма олтари, защото няма жертви. Авраам беше успешен, защото възстанови жертвениците. Служението на Авраам е да издига жертви и да прави олтари. Нали разбирате, човек, който е свикнал да издига жертвеници и да издига олтари, много е лесно по-късно Бог да му каже: искам сина ти в жертвеника. Много е лесно тогава да каже: Господи, добре. Защото Еврей казва: Авраам като размисли, разбра, че Бог може да го възкреси от къде? От мъртвите. Защо? Защо размисли? Къде Авраам размисли, че може Бог да възкреси от мъртвите жертвата? Не знам кой ме разбира. Говоря толкова дълбоко. Говоря толкова дълбоко и вкарвам отдолу под пластовете да ви покажа едни текстове, които са отдолу, които са вътре в Библията, но ако ги четеш, никой няма да ги откриеш. Знаете откъде Авраам разбра, че Бог може да възкреси от мъртвите? Че всяка жертва, която той е давал на олтара, тя не се е губила, тя се умножавала. Че жертвите, които ние предоставяме на Бога, те не се губят. Те се умножават. И когато той каза: искам сина ти, Авраам каза: аз ще дам един син. Той ще ми върне 1000. Аз ще дам един, който ми е скъп, но той ще ми го върне. Авраам има опитности с Бога. Авраам знае какво е да жертваш. Той не е като нас. Ние като му кажеш днеска: ние имаме един проект за църквата, ще можеш ли да осигуриш да купим нещо за църквата? Ще видим, ще помислим добре. Може ли да осигурим тук на един човек да му подпомогне? Сега, той какво, къде, как ще го направи, кога ще го такова, как ще го... Това е онова, почваме да смятаме. И знаете ли какво? Забележете, че когато смятаме, никога сметките не излизат. Авраам не обича да смята. Авраам дава. Авраам жертва. Авраам става слуга.
Авраам издига олтар. Авраам дава неща. Той ходики. Вижте, прочетох ви в Битие 12 глава от 5 стих. Нека да ви заведа в следващия текст. Пак в 12 глава. 12 глава на Битие от 5 стих. Вижте какво казва казва, че там Бог му се яви. 8 стих, вижте. Следващия стих. Казва така. Оттам се премести към хълма, който на изток от Ветил, дето разпъна шатъра си. Ветил ставаше на запад, а Гай на изток. И там издигна втори олтар. Защо? Защото вече се премести в друго място. Всеки път, който и се премести, олтар. И на него му беше лесно да пропътуват всичката тая земя и да се върти. Защото където отива, има издигнат олтар. Има издигнат жертвеник. Има издигната молитва. Има слово, което е дадено от Бог. И Бог му се яви тогава. 15 глава е пълно с олтари и жертвеници. И затова, когато Авраам седеше в 18 глава в дъбовете на Мемрии, той седеше на олтара. Затова Бог идваше при него. Знаете ли при кого Бог може да дойде днес? Хората, които са на олтара. Бог ни изпуска, ако има жертви на олтара, да дойде славата му. Бог ни изпуска. Докато Яков дълбае кладенци, Авраам изгражда олтари. Извинявайте. И Авраам изгражда олтари, Исаак дълбае кладенци. А Яков издига камъни. Разбирате какви са тези служения? Това са съвсем различни служения, които днес в църквата са си изгубили. И ако искаме ние да познаваме Богът на Авраам, Богът на Исаак и Богът на Яков, ние трябва да какво? Да издигаме първо олтари, после да дълбаем кладенци и после да съградим камъни. Али нещо ли на нас да кажем: Господи, благослови ме, както си благослови Авраам. Аз ще благослови както благослови Авраам. Ти ще правиш ли това, което Авраам прави? Ти можеш да дадеш това, което Авраам даде. Ти ще можеш да ходиш по същия начин, както Авраам е ходил. Това е въпрос, който трябва да се замислиш. Много сериозно. Затова това послание е много силно. И вярвам, че ако има хора, които на това място започват да го практикуват с олтарите, ще виждат много голяма промяна в живота си. Ще разберат тогава смисъла, който Авраам даде. Защото вижте, основата, която по-късно Исаак ще дълбае кладенци, а Яков ще изгражда камъни, е жертвениците. Авраам даде основата. Основата, всичко започва с олтари. Издигни олтар. Нека си справим всички заедно. C'est là que je sens le gros soupir arriver, qui vide le mal en moi, je sens mon cœur tout de suite soulagé. Je crie Esprit parle, Esprit de Dieu prie pour moi. Ça fait rababa, ite remando librera, supria mandele praya ba, ça fait rababa, ite remando le praya, sukate ya mandele brosata. Ако сте били докоснати от Светия Дух и Господ Бог ви е проговорил след това послание, за мен ще бъде една огромна радост и щастие. Първо, да продължавате да ни гледате. Второ, да ни споделяте, да се молите за нас, да започнете да сте част от голямото семейство на Дом на хляба. Независимо от къде ни гледате, независимо кои сте, с какво се занимавате и къде сте, аз искам да ви кажа, че Божията любов е необхватна, необятна и тя е навсякъде. Дори през вашите екрани, аз вярвам, че Господ Бог може да прави чудеса и знамения. Затова ще бъдем благодарни, ако се молите за нас. Подкрепете ни в молитви. Това ще бъде едно от най-големите неща, които можеш да направиш, за да спомогнеш
на църква Дом на хляба. Следващото, което можеш да направиш ти е да бъдеш един от дарителите на църква Дом на хляба. Да разширяваме Царството Божие на тая земя. Аз вярвам, като пастор, че Божията шекина ще осияе цялата в земя. Благославяме в името на Исус и до следващия път. Амин.